Вие да имаш дъщери пълни от тебе и така, това си ни е голямото предимство. Ние сме инженери с мъжа ми, машинни инженери, работих на класически професии. Аз се разбрах много бързо в втори курс още в Техническия университет, че от мен инженер няма да стане. И затова бързо се преквалифицирах. Имаше допълнителна възможност да запиша курсове за педагогика, там психология и станах учител. И така работих. Всъщност трудовия ми стаж към държавата беше само като учител в един от нашите техникуми, професионални гимназии сега, както ги наричат. Започнахме частен бизнес много бързо, защото мъжът ми пък беше от онези млади момчета, които имаха големи цели в живота си да променят света. И той стана директор на 28 години на един от нашите заводи в Сандански. И в този момент аз загубих мъжа си. Той ходеше с първа смяна на работа и се връщаше с втора смяна. Точно когато в същия ден, в който него го назначават за директор, се роди втората ми дъщеря. И това беше един много тежък период. Когато дойдоха промените, не можеше да гледа, той не можеше безучастно да стои и да гледа това, което се случваше в този завод. И просто си събра багажа и излезе оттам. И какво направили? Ами, нещо много просто и елементарно. Облече дочени дрехи и слагаше фаянс, теракот, зидария, кофраж. Да ви е познато такова нещо? Родителите му не можаха да го преживеят. Оня с вратовръзката изведнъж е с дочените дрехи и с варовите ръце. Аз като човека, който не стоя на едно място, тръгна да мисля професии, т.е. бизнеси, по-интелигентни. Нали сега? Така, какво ще измисля? Мислих разни неща, правих хиляди неща и в крайна сметка дойде, той има една много хубава фраза, моя мъж. Много бизнеси фалирахме, но няколко успяхме да изкараме в плюс. Хората обикновено като фалират един бизнес и край. Нали, нищо не става. Нали, ние фалирахме доста, но успяхме да изкараме няколко в плюс и така храняхме семейството. Както каза Христо преди малко, от една, две, три тръби влизаше нещо, обаче от 5 тръби като излиза, брате, се е дупка в този басейн с пари. Това, когато ни го предложиха, не беше най-подходящия момент. Защото аз работех едновременно в частния бизнес и като учител. Разбирате кое ми е липсвало от предишния слайд на Христо? Времето. Откъде е време? Нали за всяко ново нещо трябва време? И ние много пъти хората спираме да правим някакви неща, заради това нямам време. А днешно, сега, какво се случва, да наблюдавам ги, децата ни са вече големи, много големи, всеки със собственото семейство, професии, хвърчат навсякъде. Първата дума, която чувам и последната в разговорите, нямам време. Мамо, нямаме време. Не знам как сте вие младежи, но това е масово. Особено когато имаш деца, тая деца, модата е да ги водиш на плуване, да ги водиш на футбол, да ги водиш на балет, да ги водиш не знам къде. И майките са, и бащите са разносвачи, особено ако живееш в София, това отнема много време. Може би ви е познато. И не беше най-добрият момент, в който това ме намери. Но имаше една друга много важна случайност. Нали знаете ми такива случайности, дето ти идват. Съпруга ми подари за 8 март един билет и ми каза: жена, уния там. Ги видях, той така ми викаше уния. Заминава вика на един семинар, някъде ще пътуват по Европата. Моля ти се, тръгни се с тях, махни се няколко дена, за да починем от теб. Много ме заболя, честно ви казвам, но пък в същото време така исках да замина някъде, така исках да се махна от тенджери, чини, деца, училище, задачи, домашна работа, изпитване за уроци. И исках да се махна просто от всичко това и 5 дена си събрах куфарите и така. Всъщност, когато отидах на този първи форум, аз не можах да видя бизнес. Не видях бизнес. Аз какво видях? Общност. Някой ми преподаваше уроци за взаимоотношения. Не знам дали в вашия свят има подобни уроци. Сега е много модерно. Сега има книги много в тази посока. Има много курсове, които можеш да посетиш за личностно развитие, за
финансова грамотност, за какво ли не. Но тогава бяхме като боси, като голи в България. И единственото нещо, което видях е, че харесаха ми хората. Просто ми харесаха хората. И реших, че ще ходя непрекъснато. Едно от нещата, което в много по-късен етап научих, е, че тук има безкрайни финансови възможности, т.е. няма таван. Ето, примерно, аз в професията си, като учител, исках да направя колкото се може повече неща. И какво правих? Няма да казвам, нали? Правих. Какво ли направих? Там имахме някакви степени истории и учебници се писаха и какво ли не, но имаше таван. Не можеш оттам нагоре. Къде ще отидеш по-нагоре? И след това се запознах с тази теория, наречена потоци пари. Може би я познавате. Тя е много разпространена. Робърт Кийосаки, познато ли ви е това? 4 потока на парите. Много се говори в момента. Той от 90 може би 6-та година излезе в България първата му книга. А в момента има над 15 вече, които се движат на българския пазар. И той всъщност даде тези 4 потока пари, като ги раздели на лява и дясна страна. И тук в лявата страна са почти 97-8% от хората в света. Тук е записано 90%, но статистиката днес се промени малко. Да бъдеш наемен работник е прекрасно. Както аз сбъднах мечтата си, аз мечтаях единствено за това да бъда учител. От малък. За нищо друго не съм мечтала. И ето, аз обичах работата си. Беше ми неудобна тази работа заради парите. Те не стигаха за нищо. Когато преминахме в кръгчето свободен предприемач, когато започнахме да имаме бизнес, познайте какво ни стигаше. Времето. И много пъти хората, когато фалират тук, отиват да си търсят работа. А когато им писне от шеф, отиват тук и пробват нещо да направят. Тук и малко така, до тук знаех. Аз друго не знаех. Изобщо нямах представа, че има дясна страна. И знаете ли, това, което на обученията, на семинарите, на които ходех, разбрах е, че всъщност всички учебни заведения, независимо какво учиш, колко години ще го учиш, знаете, степени, такава квалификация, друга квалификация, те те подготвят да бъдеш най-добрия от тази страна. И тук целта е всъщност да бъдеш най-добрия, за да бъдеш конкурентен. Това е, нали, специалист в нещо. Докато дясната страна няма учебни заведения. Това е проблема. Кой да те научи в света какво означава да притежаваш система, която работи за теб? Нищо не ми говореше. На вас говори ли ви нещо? Нищо не ми говори. Парите да работят за теб. Сега ги гледам тези, където са 35-40 годишните. Всички говорят инвестиции, инвестирам и така, тези думи. Супер, това е много хубаво, че вече се започва, нали, с една такава терминология, нали, да знаеш какво да правиш парите, как парите да работят за теб. И то не е в момента, в който имаш излишък от пари, а в момента, когато нямаш, когато си тук, какво да правиш. Това е прекрасно. И всъщност днес, каква е моята задача? Искам да ви покажа, че има такава улица. Има го това нещо. Има го тук, в България го има. В България то не е измислено за американци, за онези там правоимащи. Това е тук. И имаме обучение. Ние ще ви предложим система за обучение. Обичате ли да учите? След като сте в тази зала, аз смятам, че вие не сте случайни. Защото всеки има какво да прави тази вечер, нали? И може би сте отложили нещо. Може би сте оставили нещо настрани. Но ние имаме какво да ви предложим. Имаме система, която система ще ни даде и активност, стратегия, за да може с определени неща, ще ви покажа този слайд, където е системата и стратегиите. Защото много е хубаво да виждаш какво има. Нали знаете, отиваш в... Аз така случайно се набутах в един магазин в София. Гледам, че няма много хора и гледам, че има 5 парцала вътре. Ама откъде, нали, не гледам отгоре какво пише и влизам, той така малко ме поизгледа ония, нали, защото аз пък бях и с някакви къси панталони лятото. Ама се намуших, нали, той е точно на този площад, как се казваше, до
до Сум някъде там близо. И какво се оказва вътре? Всичко е прекрасно. Момичета, вие виждали ли сте прекрасни парцалки? Но като обърнеш етикетчето, крачка назад. Та днес аз първо ще започна с прекрасните неща, а после ще ви покажа етикетчето. Нали, може да дадете крачка назад, ама, нали, който иска плаща. Нали, сега, това е положението. Безплатен обяд няма. Добре. Какво всъщност ви предлагаме? Едно партньорство с Amway. И вижте какво включва това партньорство. Веригата за доставки, която използват всички, нали, и малките деца, и възрастните хора, е тази. Ние много добре я познаваме, това сме ние. Всеки ден посещаваме магазини, маркети, вериги, няма значение, но нямаме достъп до производител, нали така? А между производителя и между нас тази верига е доста дълга и тук има естествено разходи, които са направени, маркетинг, служители, разпространение, така наречената безплатна доставка, примерно. Това важи както за реални магазини, така и за онлайн магазини. Пазарувате ли онлайн? Има ли някой, който не пазарува онлайн? Има ли някой в залата, който не пазарува онлайн? Тоест, когато пазаруваме онлайн, можем да намерим някаква отстъпка, примерно в някой сайт, малко по-евтино, отколкото в реалния магазин, но вие не пазарувате от производител. Малко са онези производители, които да ви дадат достъп. И вижте, даже и да намерите производител, ето сега тук, вижте какво се получава. Събираме на практика всичките тези кръгчета и ги слагаме тук. Това е производителя. Той се занимава с служителите, маркетинга, безплатната доставка, разпространението. Вие сте това. И това, което тук така или иначе съществува, може да се върне към вас като бонуси. Това е така известната система директни продажби. Какво означава директни продажби? Не, това не е директна продажба, имам куфър с багаж, идвам на звънеца да ти звъня и да ти продам продукта, а е директно ти пазаруваш от производителя. Смятате ли, че това е по-смислено? Да. Да се прескочат всички тези междинни звена. Ако някой от вас има бизнес, който е в междинните звена, имайте го едно на ум, че това вече навлиза много сериозно. Преди 65 години е започнала тази идея. Тя е доста стара идея. Amway е само от 11-12 години в България. И така, какво всъщност можете да направите, като пазарувате по този начин? Ще имате така наречените точки. Те се образуват в резултат на оборота, който се прави. Този оборот идва по няколко начина. Първо, ние пазаруваме собствените си продукти. Елементарно е да пазарувам от моя магазин, ако ще ми дават някакви финансови облаги. Вие как мислите? Нали, може много да ми харесва продуктите, да, обаче аз говоря в момента за бизнес, не искам да говоря за продукти. Защото ако ви кажа, че имаме златен прах в едно бурканче и вие ако вземете този златен прах, всички неща и чудеса ще се случат вкъщи. Нали, може да имате причина да го купите. Аз не искам това да казвам. Искам да казвам, че тук има онези продукти, които вие сте длъжни да пазарувате без някой да ви пита. Вие харчите една и съща сума цял живот. Не е една и съща, но харчите определена сума цял живот. Има една прекрасна книга, която се казва Домашно злато. Ние на практика злато имаме в тия къщи. Момичета, момчетата няма да им кажа, на момичетата. Я си погледнете мислено банята, етажерката в банята. Може ли да я сметнете колко пари има там? И колко често я подменяте тази сума пари? Днес ще говоря за една изключителна идея, която ви дава възможност тази сума пари да я превъртите по друг път, не по този класически вариант. Вие ще ходите до края на живота си в магазини да пазарувате. До края на живота си. И отстъпки да ви дадат, и бонуси да ви дадат. Няма това нещо, не са финансови възможности. Да познавате някой с отстъпки и промоции да е променил живота си. Аз не познавам. И не вярвам в тези неща. Така че, това, което пазарувам от тук, е с, разбира се, нали, причината за да почна да пазарувам, знаете ли каква беше? Екзема по ръцете.
и не можех да ползвам цивиширите в училище, тогава ползвахме тези черни дъски. И естествено, мъжът ми набута, буквално на сила, едно веро за миене на чини. И оттам се отключи цялата история и стана едната стана. Нали, но пазарувам тези продукти, защото искам да ги познавам, искам да ги знам, искам да знам разликите от другото на пазара, искам да видя ценностите на тези продукти, но те ми дават точки. Имам клиенти, защото хората около вас пазаруват това, което сте вие. Първо ще ви кажа в техникума, знаете ли какво се случи? Попитаха ме, единия ми каза, колега, ти си голям егоист. И викам, защо какъв ми е егоизма? Ами ти не казваш с какво се излекува екземата. И аз няколко вера автоматично отидаха там при колежките. Аз им казах, хора, това не е верото и верото. Това не е 2,50. Сега не знам колко струва даже веро в момента. Но, това са клиенти. От клиентите пазарувате през вашия номер, минават също точките. И това са точките, които идват от групата, която се създава. Сега ще видите един пример. Една точка в момента е приблизително около 4 лева. Ние на няколко места ще говорим 100 точки, което означава около 400 лева. Някой ще каже, това е много голяма сума, аз не пазарувам толкова. Това е пример, с който искаме да покажем конкретни възможности. А пък вие ще пазарувате толкова, колкото вие искате. Най-големият недостатък на тази компания е, че тя не сложи задължителен оборот. Аз смятам, че всеки, който тук се регистрира, трябва да има задължително пазаруване. А тя им казва на хората, пазарувай си, каквото си искаш, когато си искаш. Ако искаш. И малко става, нали, такава историята. Може би някой не ме разбират, но нека да покажа един пример. Вижте, вие сте се регистрирали и сте започнали да захранвате семейството си с тези продукти. Сменяте първоначално, да речем, унези на етажерката в банята, после сте сменили няколко неща, подмивката, до пералнята, най-различни продукти. В един момент вие предавате тази информация, споделяте тази информация целенасочено. Какво означава целенасочено? Има две неща, които хората правим задължително. Тези две неща тук ви ги плащат. Знаете ли? Едното е, ще ви платят, че пазарувате, и второто, знаете ли? Ще ви платят, ако споделите. Някой ще каже, ма те хората около мен не са такива. Какви не са такива? Паста за зъби не ползват и не искат да имат малко по-изгодна цена от тази, която в момента пазаруват. Какво означава такива не са? Това е да предадеш тази информация целенасочено. Как става това? След малко ще говорим. И един пример има тук. Това е едно от първите нива при нас, което се нарича, много често ще чувате клуб. Клубни хора сме тук всичките, експрес клуб. Оборота е тук на второто ниво в бонусната таблица. Това е таблицата за възнаграждения. Тази таблица за възнаграждения не се различава в държавите, с изключение на Америка. Мисля, че Америка и Канада са под една друга таблица. Но всички останали работим по тази таблица и възнагражденията са едни и същи с България, Германия, Англия, Швейцария. Как ви изглежда? Мен това ми трябваше, защото имаше моменти, в които трябваше да си събираме куфарите и да тръгваме от някъде пари да печелиме, че те трите ни изядаха главата. Тръгнаха да учат на 3 места и ние вече поводяхме. Разбирате ли? Това беше много важно. Абе, чакай малко, бе! Това са същите пари, които плащат в Германия. Германия е друг стандарт. Защо ще ходя в Германия? Чакай да видя. И вижте, това е второто ниво в тази таблица. Как се е образувало? Вие сте си купили за вас и малко клиенти, преди малко ви казах откъде идват. И това са хора, които са след вас. Тук може да има 2, 3, 4, всеки си е купил по 20-30 точки. Въпросът е, че има 3 екипа. Сега, месечен доход ще посочвам на схемите. Около 100 до 300 лева. Вижте да ви кажа, дали някой от вашите близки си е купувал нещо, защото вие сте го препоръчали? Да. Мъжа ми, първата кола западна, която купихме тогава, нали, в тези години, беше един Opel. Знаете ли, че 3 близки семейства си купиха Opel? После имаше период, в който бяхме големи фенове на Honda марката. Знаете ли, що народ си купиха Honda?
Даже тук в Благоевград сестрата беше повлияна от нас. Разбирате ли? Това естествено ли е? Естествено е, нали? Просто искам да ви покажа система, която ви плаща за това. Но трябва да, разбира се, и да учиме. Аз минавам пред екрана непрекъснато, но нещо ми е. Да. Удобната страна, да. Нека да покажа другото ниво. Тук сме на второ, трето, четвърто ниво. Един пример. Примера, 200 лични точки вече тук, защото това е работа с хора, които така или иначе вече ви припознават и вие ще имате, искате или не искате поръчки, защото сте започнали да споделяте. Примерно единия може да е на 6%, но това е едно ниво, което се нарича Лидер клуб. Лидер клуб, това е по категорията на системата, която ни обучава, но основа въпрос е по категорията на производителя ни. Може да ви е сложно като наименование, но се фокусирайте върху това. Вижте, от 400 до 1000 лева. Как може допълнително извън работно време, без да се напуска работа, да се направят допълнително между 400 до 1000 лева? Как е възможно? В залата има, нали, хора, които правят, отдавна са направили и вече са в други категории, други сега правят това. Как това нещо се постига? Как се постига? Без да се налага да отида да завърша тази магистратура, да платя онези курсове и онези чудеса. Как може да стане това? Знаете ли, единственото нещо, което исках в началото е това. Защото заплатата ми беше по-ниска от това и аз се фокусирах върху това ниво. И си казах, това е. Стигнали до тук, кой ще ме стигна мене? Нали, това си като трета заплата. Частен бизнес, техникум, хоп, и това. Обаче интересното беше, знаете ли кое е? Мъжа ми като видя тук едни пари и ми вика, тия пари откъде? Я вика ми покажи тук какво става с парите. Защото той малко беше, това са малко женски работи. Аз поздравявам мъжете, които са тук. Шапка ви сваля, да знаете. Защото това е толкова мъжки бизнес. Ако влезете в големите зали, ще видите колко много са мъжете. Като се върнах от първия семинар и той ми вика, сега какво имаш там? Викам, пълно с мъже. Що се връщаш, викам? Нали, в смисъл, аз бях много впечатлен, че това не е женски бизнес. 2 лелки си продават веро на пазара, нали? Както казваха едно време. Добре, това е един пример, само пример, всъщност, който ви давам. Сега, отиваме само набързо да разгледаме още един пример. Това е ниво, което е тук се намира, 4000 точки нагоре, 15% ниво. Имаме наименования, които са важни, но в момента вас не ви интересуват. Долу парите погледнете 2 до 3 000 лева на месец. Получавайте заплатата, която получавате. И си задайте един въпрос. Ако имам този допълнителен доход, какво бих направила? Кое би се променило в моя живот? Може би колата. Може би някои работната си място, може би ще променят тогава. Както Христо, на това ниво, нали така Христо, на това ниво, той каза, от 2 работни места оставам само на едното. Сега съпругата му е в фазата, в която оставя второто си работно място. Нали, те са точно примера за млади хора, които им дай да работят и ги гледат отстрани само това пошилка след тях се гледа. Нали, как да намерят време да правят този бизнес? Ще го видим. Така, гледайте това нещо. Между другото, може да си харесате нещо и после само да кажете на човека, който ви е поканил, кое ви харесва. Клуб Сребро е изключително интересно нещо. Той ето тук се намира. В тази зона вече свършва таблицата. Виждате, доходите могат да стигнат до 4000 лева. И отиваме към едно ниво, което е изключително важно. То е извън тази таблица нагоре, където доходите наистина могат и повече от 7000 лева да бъдат, но просто реших да не слагам по-високо число. Защото така или иначе много хора спират да слушат. Аз, когато го слушах този маркетинг план, до 1000 лева го спрях да го слушам. Повече не чух нищо. Сега, примерно развитие на бизнеса във времето. Много хора казват, да, ама бавно става. Да, то всяко нещо може да стане и бавно, ако искаш. Въпросът е дали ти трябва на тебе бързо или ти трябва бавно. Как на тебе ти трябва? Нали, на нас ни трябваше много бързо, защото аз наистина много се уморявах на тези 2 работни места. И реших да тръгна малко по-смело тогава и ето тук се включи и съпруга ми на това ниво и ние много бързо го изтънгаляхме цялата история.
2 месеца са достатъчни човек да направи първото ниво от таблицата. Още е малко, 2 или 3 месеца, за да направите второто ниво. И в рамките на годината е възможно да преминете и да стигнете цялата тази таблица. Какво има на тази таблица ли? На тази таблица ти се намираш на 4 потока на парите от дясната страна. Имаш активи. Вече имаш доходи, които са с другия вид доходи. Другия вид доходи, които не се преподават, които ги няма в графите наемен работник и малък бизнес. Друг вид доходи, просто друг вид пари. Предполагам, че ви е ясно, че нали, то не може така да дойдат нещата свише, просто защото ще сменя верото. Нали, става си въпрос за нещо конкретно, което да се свърши. Хайде да ви покажа. Какво даваме? Ай сега да видим. Какво пише на етикета? На хубавата дрежка, където я видях. Даваме и време, даваме и пари. То нищо не става без да дадеш. Какво даваме? Показваме плана на хората, показваме това. Показваме продуктови презентации, открити срещи като тази, това се нарича открита среща. Следващата среща е да седнете да пиете едно кафе с някои от хората, които сте видяли тук, които сте срещнали, за да ги чуете какво искат, какво точно ги интересува. Това нещо, цялото се вмъква, вижте в какъв часови пояс. 10-15 часа седмично, какво мислите? Дали може да бъде от някъде откраднато? Някои хора ще кажат, имам такова време. Други ще кажат, нямам такова време. А аз казвам, ако ти трябва, ще го намериш. Аз нямах това време. Казвам ви честно, аз нямах такова време. Как тогава? Как ще стане? Ами започнах да съкръщавам така или иначе нещата, които можех да съкратя. Доста неща почнах да разчиствам. Ако вкъщи трябва да вкарате, защото ви се налага допълнителен на мебел, ще разчистите ли малко? Ще махнете ли някои джунджурийки? Момичета в гардероба хвърляте ли понякога само защото нямате вече къде да сложите новите дрехи? Когато ти трябва да разчистиш, можеш да разчистиш. Какво да разчистиш? Това е друга тема. Това не е сега аз да ви обяснявам какво. Обаче, искам да ви покажа стратегията. Хайде да видим какво правиме. Конкретно какво се прави. Това е няколко неща, които се въртят в кръг. Както вие на работното място, имате ли едни и същи неща, които правите? На следващия кръг сигурно ще сте по-добри. Сигурно на следващия кръг ще бъде още по-добре. Но в началото, какво трябва да направим? Трябва да кажете, да споделите с хората, които ви водят, какъв резултат искате. Дайте да видим какъв е точно резултата, до кога го искате този резултат. Искам 1000 лева, но ги искам след 5 години. Или ги искам вчера. Кога искате този резултат? От това ще зависят другите неща. Но винаги в началото е добре да започнем с около 40-50 от вашите познати, близки. Как сте с списък с имена? Имали ли сте скоро нуждата да правите някакъв списък? Някоя кръщенка, рожден ден, имен ден, сватба, не знам, някъде може би сте били. Всички имаме някакъв списък. Вие знаете, в телефона имаме десетки, стотици имена. Да не говоря във Фейсбук какво чудо е. Но това са около 40-50 ви трябват. И знаете ли, фокусирайте се върху хора, които виждате, че наистина са отворени хора. Ние винаги искаме да кажем на най-близките си. На сестра ми да кажа, на сина ми да кажа. Но най-близките, това е психология, която много трудно разбрах. Аз щях да спра този бизнес да го правя заради моите най-близки 12 човека, където ми удариха шамарите. Това е психология, която е вградена в човека. Те не реагират, защото са лоши спрямо вас. Те реагират понякога негативно, просто заради това, че така сме изградени. И когато го разбираш човека, ти не му се сърдиш. Ама аз тогава не ги разбирах тези неща и им се разсърдих. Но затова искам да кажа, тези 40-50, вижте, хора, които знаете, че наистина търсят повече от това, което в момента е в живота им или пък им се налага. В момента забелязвам колко много хора идват от Западна Европа вече да връщат се, да си живеят по родните места. При корена, както казваме. Заради много причини. Едната от дъщерите ми със семейството си не живее в България и аз имам възможност да наблюдавам отблизо какво се случва там. Ами те са вече почти изравнени нещата с България.
Нали, говоря като заплащане, като заплати, като цени. И те не могат, не е като някога получаваха спрямо България няколко пъти повече. И защо там да плащаш, нали, квартирите, вместо да си дойдеш къщата? Каним ги тези хора, но вижте тези имена само в рамките на 3-4 седмици. Да не тръгнете да си дадете срок 12 месеца. Нали, ще вкисне манчета, ако тогава включите котлона. Нали, 40-50 имена, бързичко, за да може и вие бързичко да сте в час какво се случва около мен. И заедно с човека, който ви е треньора в този бизнес, не за друго, не защото той ще ви научи как точно да рецитирате, как да ги излъжете. Не, защото има опит. А опита струва много пари. Консултантската работа е най-високо платена. На нас тук ще ни плати самата компания. Ние единственият начин, по който печелим пари, знаете ли кой е? Когато някой печели пари след нас. Така че аз имам интерес. И вашите треньори имат интерес вие да печелите пари. Ако вие имате интерес, стискаме се ръката. Срещи за стартиране правиме с хората, които са регистрирани. И знаете ли, че от този списък ще имате някъде, може би около 25 човека, които ще видят това, което вие искате да им покажете. 5 човека, които може би ще се регистрират. 2, които ще поискат същото. И отиваме към дублициране, т.е. повторение. С тези 2 ще направим същото от начало. А вие какво ще направите? Ще направите новия списък с 40-50 имена. И ще завъртите още веднъж колелото. И после може би още веднъж, и после още веднъж, докъдето и вие искате. Няма горна граница, няма долна граница, няма нищо тук. Оставено е всичко да бъде наистина според това какво търсите и какво искате. Ще завърша с тези 3 изречения, които много ме вдъхновяват. Амо е велика компания. Тя е от онези, които правят революциите. Някога те са направили тази икономическа революция. Когато целият свят е възстанал срещу... Какви сте измислени работи? Представете ли си 59-та година на миналия век? Те дръзват да прескочат толкова много звена и да се свържат директно с човек. Един от създателите, тя е създадена от 2 луди момчета. Прекрасна книга имаме в България, може да я прочетете. Едното от момчетата, Рич Девос, голямо име, казва така: единственото нещо, което стои между човека и това, което иска в живота, е волята да опита и вярата, че е възможно. Да пробваш да опиташ. Само малките деца не се страхуват от нищо. Даже ние като родители около тях, не, чакай, ще паднеш, не, ще си ожулиш коляното. А те са готови да опитат. А ние хората сме, оглеждаме се, страхуваме се. Затова, между това, което искаш и съответно между теб и това, което искаш, стои само това. Да пуснеш малко бариерата. Метро 21 е системата, която ни обучава. Тя е известна с наименованието Най-добрия университет за възрастни хора. Какво ли означава това? Видяхте ли Христо какво ви показа вдясно? На едно и също място учиш за пари, за бизнес, за планиране, за семейство, за взаимоотношения, за общност, за здраве. Сега ще поговорим малко за здраве. Ние изграждаме хора, които изграждат бизнес, казва човека, който е създал тази обучителна система. Вие какво разбирате под думата изграждане на хора? Изграждане на къща, изграждане на маникюр. Какво означава да изграждам човек? Вие как си го представяте това нещо? И такива клишета, като да разкриеш пълния ти потенциал. Чувате ли ги тези неща? А вярвате ли, че ти наистина можеш да имаш нещо, което е повече от това, което е в момента? И точно това е изграждането. Да можеш да го покажеш, да излезе отвън. Имаме работа в екип. Тези екипи, които са толкова ценни. В днешно време големите неща се правят само с големи екипи. Нашият голям екип Нусхолд и човека Ханс Нусхолд, който имаме привилегията да бъде личният ни консултант, треньор, учител, той казва така: фокусирането върху мечтата ви, докато работите, е ключът към 100% предвидим успех. Да се фокусираш в това, което искаш да постигнеш. И тези думи могат да бъдат за вас като подарък от тези 3
велики мъже. Това са велики личности, които имаме честта да работим, да познаваме, да учим от тях. И ви пожелавам да направите няколко крачки, за да прецените доколко това поле на новости е за вас. Да проверите дали пък няма да се окаже едно прекрасно място, в което да се чувствате по различен начин. Да виждате, че ви дава различните неща. И ви пожелавам да се срещнем някъде в залите, където работим с екип Носхолд и с организацията Network 21, защото там е истината за всичко. Ще се радвам да ви виждам в следващите срещи, а сега ще имате един наистина прекрасен треньор на темата здраве. Благодаря ви.